Здравейте на всички! Аз съм Санс. И днес брат ми ме накара да реагирам на Санс Ексчар. Но, окей, предизвикателството си е предизвикателство, не е приятел. Да. Първо, ако гледаш това, мразят ужасно много. Ето. Санс Ексчар. О, мага, още от началото виждам, че ще е ужасно. Не. Защо? Защо аз съм котка? Аз не харесвам котки. Харесвам кучета. И котки харесвам, а кучета повече. О, какъв малък сладък Санс. Да, знам, че съм посипана. What the f... Уоу, добре. Това беше ужасно. Azrael reaction to Chara. Горки Azrael. Той го служа. Чакай. Chara and Sans react to Sans X Chara. Оле. А другото предизвикателство е Sans X Frisk. Мразите. What? Мисля, че и това е перфектно. Това на инк ли е? Ох, чакай, че му загледа катър. Опа. Underlust. Някой да пише в коментарите, ако искате да гледам Underlust. Това е сексуалната версия на Undertale, който харесва като брат ми. Да напише в коментарите дали искате да гледам до последния сезон, защото пише се и за Ноам. Музиката на Инк ми харесва. Да, бро. Искаш ли да играм? Защо ми звъниш, като ние сме в една къща?
Ние сме в една къща, но не сме братя. Не смятам на къща. Да, имаме две къщи. Аз тъкмо снимах. Имаме две къщи, но те са една до друга. Можеш просто да влезеш. Нали знаеш, че те са наши? Аз говориш пред нас. Тоест до нас. Аз в момента снимам. Кажи ми, кога искаш да играем пред нас? Ай, Можем да играем сега. пред нас. Да. Тоест до нас. Окей, ще чакам те. Окей. Не е нужно да чакаш, аз съм бърз. Ай, чао. Чао. Да, нека поне да си продължим това. What the fuck? Ако се чудите защо съм го кръстил демо, това е моят любим игра от Team Fortress. И